казва самите мазнини от окисление. Така че е изключително важно. Силно предлагане. Темата е много дълга. Аз лично направих много дълго проучване преди да избера какви да си купя. Трябва да се внимава, да нямат много силна миризма на риба, тъй като вероятно са окислени или са с ниско качество. Да се търси естествена форма. Важно е самите милиграми на двете киселини. Но това е една друга тема, която сега няма да ви занимавам с нея. Омега-3 е от малкото добавки, които реално имат доказан ефект върху възстановяването, върху ставите, концентрациите и въобще върху дългосрочното здраве. Трябва да се приема ежедневно като храна, дори може да се приема през цялата година, без да се спира. Не е никакъв проблем и определено така една много добра инвестиция в гладкото движение на всяка една клетка в тялото ни. Така че силно препоръчвам омега-3 да си добавите към вашия списък с добавки. И така, днешната класация завършваме с номер 5 – магнезия. Магнезия е изключително важен минерал, който участва в над 300 ензимни процеса. Той контролира мускулните съкращения, отговорен е за нервната ни система, нивата ни на стрес, съня ни, дори за синтеза на енергия. Когато имаме недостиг на магнезия в тялото, се усеща много раздразнителност, мускулни схващания, безсъние, липса на концентрация, високо кръвно, хронична умора. Най-големият проблем с магнезия е, че не всички форми са еднакво усвоими и често на пазара има десетки видове магнезии и много често сме объркани кой си струва и кой не си струва, тъй като много голяма част от тях се усвояват може би под 5% от организма и се получава така, че от една капсула, която е да кажем 500 мг, тялото успява да усвои едва 20-25 милиграма и останалото просто се преминава през нас и ние уж пием магнезия, а пък в следващия момент получаваме схващания и се чудим какво се случва. Често това се дължи на оксида, който слагат вътре в магнезия, който много често дразни стомаха ни, можем да получим газове, подуване, разстройство и така нататък. Най-чистата форма на магнезия, това е магнезиевия бисглицинат. Това е магнезий, който се свързва с аминокиселината глицин и така дават го като най-щадящ за корема и отпуска най-добре нервната система и подобрява съня. И аз лично си мисля, че пия магнезиев бисглицинат, който съм си купила от аптеката с цел, там има по-голям контрол. Че отзад на етикета, когато се зачетох, пише в съставки бисглицинат, оксид. Тоест не е чиста форма. Така че ако си купувате бисглицинат, ви съветвам хубаво да четете съставките и да видите дали е проверена чиста форма. Друг така хубав вариант на магнезий, който може да изберете, това е магнезиевия малат, който е комбиниран с ябълчена киселина и той е така магнезий, който дава енергия, подходящ е много за активни хора и тренировки. И евентуално можете да вземете магнезиев цитрат, той доста така е разпространен този магнезий. Също е добра форма, но може да ви се отрази леко с слабителен ефект, така че внимавайте с него. Магнезия да се приема вечер, може би така 30 на минути преди да си легнем, за да може да се отпуснат добре мускулите и нервната система. По-дълбок сън ще се отрази много добре. Ако се приема с витамин B6, магнезия, е така много голям плюс, защото го дават, че по този начин влиза в клетките доста по-ефективно. Важно е каква форма избираме, защото оксид е лоша форма и трябва да я избягваме. Не е само съединение против крампи, както казах, участва в над 300 ензимни процеса и е от изключителна важност да бъде приет от всеки, без значение дали сме активно спортуващи или не, така че важна добавка за нашето здраве. И да обобщим, не ти трябва чекмедже с хапчета. Трябва ти ето този минимум, с който да поддържаш тялото си здраво и силно. Не търси чудо. Хората често обичат да търсят чудеса в буркан. Не е необходимо. Просто трябва на тялото да му се даде последователно си ритъм и то ще ти се отблагодари. Но искам да ти отворя една скоба. Ако твоето хранене, сън и движение не е окей, повярвай ми, добавките няма да работят. Няма магически хапчета, когато тези три неща куцат. Няма магическа формула, която може да ни спаси. Така че, най-доброто вещество, което можем да си дадем на тялото, сме ние самите. Трябва да имаме ритъм, постоянство и така тялото ще ни се отблагодари с много сила.
Истината е проста. Храна, сън и движение. Може би в следващото видео ще поговорим за храненето и какво е необходимо за него, а може би не. Затова абонирай се за моя канал, за да не пропуснеш следващи интересни теми. Благодаря на всеки, който изгледа до край и благодаря на всички, които ще споделят и харесат това видео, както и на тези, които ще се абонират. Благодаря ви. Надявам се, че ви е било полезно и до скоро!